Kadar? И колко метра е да Ако ме трябваше някой, кой ги отговаря? Да. Що ти отговаряш? Никой не отговаря. Не гледа. Аз съм стоши. Ничо, вие това ли си? Мой са висите. Тишина. Аз си на камерата. Заврете се да видите. Заврете се да видите какво плакаш. Не се знае причината. Снимай го това, що плака. Виж каква е галса, а? И нещо. Виж какво се роди. Абе, че отдръжи черти се като майка му се отдръжи. Как ти казваш? Олю, как го почекро. Айде.
Айде, чо? Айде, где е превария? Цялата. А ще имате да видите пални и попад. Спага. И излоканите на близарки. Зататък. Дело, дай да се греш. Айде, Киро! Трето място е добро. Четвърто пиво вика. Ласка! Ти по-силно тръчи да бе, ще много полети. Чистито така е, приятели. Аз съм взимал и лош. Ето, годин повише. Борове, тия детство кой за...
Девет, Чапо! Не, такви не лоши. Браво, ето. Sa koje se voze pivo? Koje se voze pivo odmah? Trči naprej! Trči! Vodi! Трифос Катлецка тръпка. Първо место Мартин Георгиев. Второ место Георги Величков. Левица, дай да бъдем тук. Трето место Михаил Тасев. От тази страна. Трифос Катлецка тръка женски. Първо место Йована Велкова. Второ место Йована, дай. Второ место Анастасия Стоянова. И трето место Мелана Златева. За най-успешен и най-млад участник е София Митева. Диплома и парични средства на 14.2.2020 година в 15:30 часа. Браво, деца.